Сега ще видиш какво става, човек. Гледаш ли стрима или няма да го гледаш? Гледам ти чата, следователно ще гледам стрима. И сте бе, стрима. Ще ми е много кеф, ако някой се прецако да не си взел Sand King. Не. Защо само... А, има. Викам, защо само пред мене няма да има такова скокче. Ох, сега ще го ресна и сега ще се чува как викаш. Започва. Не, не, дърво! Fuck you, бе! Хора, ебати началото. Как ще има тъпо дърво тука, бе? О, някой си е взел малката тарантайка. Не, не, какво сега тук? Кое? Че си е взел малката тарантайка. Какво? Ох, нищо. Да, нищо не разбрах, сериозно. Добре, нищо. Че си е взел малката... Не, не, аз правя брейк тука. Не, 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 не. Не си мен. Не, не ми помагай повече, моля ти се. Моля ти се, не ми помагай! Мерси. О, фак, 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 това ме забай. Пета позиция ти. Е, баваш ли се с мен? Трета. А така. Мале, това ще бъде много труден офроуд. Не! Пич, съжалявам, но трябваше да ти се кача. Аре бе, Sand King! Чудовище такова! Дай му! Леле, боже! Дай го му! Мале, това ще бъде много дълго и много мъчително. Дай, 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 някой да ме бутне! Не да ми... Не, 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 пич, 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 пич! Тос пич го направи! Направи го и аз. С много... Трудност... Не! Мерси, мен, мерси! Мерси, че ме бутна. А така, даде ми засилка. Мале, аз съм на трето място. Това ще бъде много трудно, между другото. Гледаш ли? Какво правиме? Okay. Топич! Не само, че му помогнаха, направо го смазах. Той с малка джипчица. Защо не гледаш? Ехо. Защо не гледаш? Друга. Пич, този път няма да ти помогна, съжалявам. Бил си приличал на Ечо Хазард. Кой път той е? Сериозно? Не, бавам се. Нямам идея кой е това. Сериозно? Е, не, човек! Казах ти, откъде да знам? Че си на зле. Аз телевизия не гледам. Ама... Хора, кажете му колко си. Как ме да не знаеш? Така. Какво ще покажа? Какво ще да знаеш? Кой е Хазарта? Ти Хазарт, ти. Леле, рампа. Рампу! Боже, не, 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 отскочих настрани, нали? О, Хазарте, копирате Ицо Хазарта. Иди го съди. О боже, о боже, о боже. Ще бъда втори! Не! Shadow Dragon е на първо място, фак! Пак е Shadow, че. Защо се въргалям като... прасе в кал? Това ще имаш на Майнкрафт. Той има качен ти на Майнкрафт. Без. Но са мини игри, ама пак е Майнкрафт. Ебати чудовището имам, човек. Настигнах го като изрод. Проблема е, че и мене ме настигат. Абе, лайката му бъри, бе, Хазар. Оу, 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 оу. Не! Fuck you, бе, камък, бе. Как му е да се бутна в камък? Ох, ох. Леле, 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 леле. Ох, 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 ох. Чекпоинт! Уоу! Човек, ако знаеш какво направих. Слушай, прескочих моста! Трябваше да влезна в някаква дупка, аз я прескочих и се качих отгоре на моста. Това е да си имаш истински багер. А, видя. Леле, а тука сега какво правиме? Минаваме през дървета.
Бре! Давай! Дай мое чудовище! Оня назад на скачвате и напред не можеш. Не, забих се. О, тия дърва бутнеше ги въднъж, после другите няма да могат да минат. Да, знам. Който е кофти за тях, ама не и за мен. Еми да, то за теб ще има да става мъчи. Не е толкова трудно, даже така е по-лесно, гледай. Аз сега се връщам. Проблемът е, че има още почти толкова чекпоинта, който е ужас. Като знам още колко ще има да се мъча. А плейлистата включва още едно такова състезание. Смятайте, хора, това ще бъде същински ужас. Не, мале, къде скочих чак? Не, я. Добре. А аз не съм си поправил колата, ще карам може би стая до края. Надявам се да карам стая до края, да съм си на първо място така. Оу. Джизус, какво ми се налага да правя? Какво направих с живота си, господи? Карам изнивите. Да, но това е яко състезание. Не може да се отрече. Ле, тук сте едно бабунки. Фак. Чувствам се като прецакан от живота. Снайпек се, бе, никой не те игнорира, бе. Китате дали си донесли Overwatch? Какво са ми донесли? Overwatch. Не, аз я купих с CDK. Абе, директно Battle.net, не с CDK. Това имах предвид. Че е диджитал. Поне да беше на кирилица. Дай! Кола! Аре бе, бори се! Мечка такава! Дай му! Нагоре! На хората запасите отидоха, направи ги на кайма направо. Ще се топлят с кайма, какво да се прави. Кирилица бе хора, кирилица. Респаун, тук ще е по-бързо респаун. Тъгнал си оправих колата. Ехе, мисля, че първото място ми е без проблеми до края. Освен ако не направя някаква простотия. Да се надяваме, че ще имам късмет. Не, фак, обърнах се. Jesus. Само още... Колко? 5 чекпоинта? Айде, през цялото време съм на първо място, са... Не точно през цялото. Ох. Човек трябва да спамни, за да видиш едно проклето задъра. Той не е длъжен да отговаря на абсолютно всяко задъра, което... Аз точно на задъратата казах, че ще бия пълен игнор. Защото ако той тръгне да... на 100 човека, до 200... на 100... Finishline, bitches! Защото ще гледаш ли спринта? Кога е срещата с D2D? Ще кажеме публично момент сега, трябва да се фокусирам. Мале са да вернете 201 милиона хайп! И днеска сериозно. Има някакъв празник, сигурен съм. Просто няма как толкова много хора сме се събрали днес. Ако дам 15, ще моднете ли хазарта? Бе, хазарта, какво правиш тия хора, бе, си супер. Ако... какво даде? 15 евро. Дали ще моднем хазарта? Не. А, пич, благодаря ти! Много си мил! Брат, ти направо ми щупи дропчетата. Щупи ти дропчетата? Да, те са от картон. Хазарта, лъжиш хората много жестоко. Ицу хазарта. Добре, вярвам ти, ще не си казвам никой добре. Добре, не се къвни сега, вярвам ти. Хората тука про... Еми ти отдеве им каза, напишете едно и те вече... Не бе, как... добре, защо трябва винаги... Значи, а, той ме бута и ми пречи... Гледай сега, той ме бута и ми пречи, аз го бутам и ми помагам. Какъв съм аз бе? Той се беше заклещил, аз го бутах и го отклещих, what the fuck. Пича, ама сега ще ти плата. Сега ще ти плата на тебе аз. Аха! Не! Абе! Ай, че си! Ааа, добре! Изпреварихте. Я, стой зад мене! Я, не ми диши... Не мога да тайма, аз съм. Леле, боже... Дам 25 евро. Брат, не!
Ох. За пари това не може да се направи. Ако ми дадеш толкова, ще се замисля дали да го модля. Мале, каква катастрофа направих по него. Айде бе, дай газ бе! Мале, двигателът нещо отказа на тази трабанка. Ес, ес, ес! На средна живота, аз го гледам, защото чакам да пуснат София Денинов. Така че... Ако почех на цура... Не, мерси! Тук е па няма как да ме се гласиш. За кое това бе? Вар, да го модля. Ой, Вайло, здрасти. А, зънтърто е много прости. Бъди се зънтърното и го направи боза. Еми, какво да направя? Хората искаха промяна. Може да ме питам, не виж аз колко хубаво си правя колите. Еми, после ще го променим пак. Абе, няма бе. Аз имам парите. 1 500 000. Абе, няма бе, хората му се радват сега. На моите, виж ми налепът не харесва, моето така че. Какво не са направили? Не са харесали моето ми налепът. Да, бе, кой ти каза? Не видях чата. Какво му е на твоето? И за чата. И за дрехта и за колата. Колата, каква ти беше зелена? А, да. Finish line!